Аз съм Макс Про днес. Да, това е вярно. Бързо, ето го, идвай. Ето го, виж. Бързо, започва. Ето. Влизай. Там, дето запише, започва. Да. Не, излезни. Това е гадно. Това е Big мода. Team 4. Добре. Ние ще... Не, това е големия мод. И не мога да изляза. Аре, сме червени, защото сме мъже. Апа, и на мене ми даде леглото и аз излизам. Ела, ако искаш солото и ще сме ти... Не. Гор. Не. Ела, това са... Е там. Да, влизай. Ще спрем на... Аз спирам на пауза, докато заредим. Аз до сега снимам. Това строи. Дай, миличка. Две маци. Ага. Някаква... Няма да ти даде блокчета. Ма не бе, тя такова, нали си е взела кит и... Аз се качвам горе. Тимур, виж ти, аз се качвам нагоре. Има Iron Gen. Напротив, аз се качих нагоре. 7, 8, добре, малко брони си купя. Опс. Опа, не. Така. Този сървър малко лаги. Добре, къде е жената? Къде е жената? Вече ти отиде. Опа, чакай, как и беше името? Тимур ли беше? Не. Добре. Тимур? Къде си? Оп. Тимур, къде си? Къде си, бе ти? Видях па гейм. Блокчета. Имам блокчета. Жълти, ние какви сме? Вер. Да. Она жената е изляза. Ма с и момиче. Взимам мъркови вместо пържоли. Просто така. Да, и моя.
Да, надявам се. Да не забравя, чакайте. Я... Кое бе? Да. Аз... Къде бе? А, там ли? Там и аз ходих. Аре, фарми! Копа, кой дойде? Бей, трябва ми кирка. Да, ама ми трябва пак кирка да им хитвам яйцата. Аз имам. Още една кирка. Опа, обърках се. Там отзад. Там мини по този път. Ние сме зелени. Ско. Човек, какво има в честа? Нищо. Аз си оставам меча. Не ми трябва. Ма чай, колко струва каменния меч? 32 май. Да. Ми трябва. Ела ти, абе. На мен ми трябва много. Аз имам 3 голд. Чакай, аз чакам да го апгрейдна това горе. Аре. Бе, дреме ми. Дай. 5 ирон. Дай 5 айрон. Дай 5 айрон. Дай 5 айрон, бе. Не, бе, това да даде. Едно, две. Абе, там ми даде 4. Още... Стига. Мърди. Добре. Едно момиче там. Аз ще отида до съседите набързо след малко. За да ги хитна там отдясно. Ма на мида там има хора. Ще ни таковат. Аз ги... Има. Айде още. Аз чакам по-бързо да ми се събере смотания. Айрон, още повече. Път е... 9 минути. След малко спирам първата част и започвам втората. И то ще ми спише, ще ми спре. 9, 26, 27. Да, 10, даже може да е на повече, не се знае. Ще видим. Аз имам, идвам. Момичето започна да прави. Зацепих. Бързо клипът се спря. Бързо почвам. Беги са. Ето продължаваме. Това е втората част. Така. Почти стигнахме до мид. Видях червено.